Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Battlestar Don.11 и днес ще покажа много як сервер, който се нарича Tolegit. Така. Ще направя първа малка обиколка и не смятам да се развивам в епизод. Аз може би или само ще играя и по някое време ще дойдат мои приятели или ще играя всяко от начало, когато се развивам. Сега ще направя на обиколка този епизод и се надявам този сервер да я хареса. Това, както виждате, е спауна. Ето тук има хел, натискате го и бучетата и сърчицата ви се зарежат. Така, както виждате, натам е скайблока. Натам са игрите на сервера. Натам е survival, а пък натам е PvP. Така. Това представлява горе-долу спауна. Така, както виждате по-долу също. Но е як и е изработен, в смисъл. Само като погледнете и стая, ако не е така. И отгоре са написани. Сега, понеже когато съм на спауна няма ларпове, има ларпове само когато съм на survival. Ще уча на survival, за да покажа ларповете. Вече видяхте, това представлява спауна и на него са няма кредит тук, мисля, че на спауна са тези игрите, survival, PvP-то и skyblock. Така, ето тук е за ранкове, можете да го закупите. Нашия сервер можете да си закупите тези ранкове, VIP, Super, Asser, Premium и други. Така, ето ги правилата, без хакове, забранено е да се грифа, т.е. да не обирате, забранено е да се псува и да се обижда, забранено е да се пречи на останалите и да ги убиват, не се пише с капс, т.е. главни букви, не се спами в чата, не се рекламира друг сервер, нямам право на 2 акаунта, не трябва да искаме нищо от админ, не трябва да се възползваме от бъгове. Така, тук трябва да се уважават админите и играчите. Не си слагайте никове като на хора от екипа, т.е. тези хора, които са създали сервера. Така. Грифът е строго забранен, наказва с бан. Добре. Сега ето вече има ларпове. По речите и карам. Ето и командите. Това са командите за VIP, това са командите за Premium и това е за Super. Така.
Следващото е LARP Creative. Значи всички знаят какво означава това. Но искам пък да ви го покажа. Ето както виждате. Яко са го направили. Ето го IP-то mk.rg.eu. Така, добре дошли в Creative света на Tolegit. Тук могат да строят само хората, които имат закупен ранг, супер или премиум. Закупете нашия сайт. Ето го сайта www.tolegit.eu. Основни правила. Правило 1. Построяването на лава, вода на ранни места се счита за грев и се наказва с бан. Правило 2. Не разваляйте постройките на останалите. Така, ето пък ако виждате, ако имате ранг, се пишете известно. Ето го екипа, като виждате. Така. Това беше LARP Creative. Следващото. Опа, момент. Сбъркал съм. Така. За да получите кредити. Така. Трябва да посетите сайта им. Ето го. Ето кредити. VIP супер премиум. И тук има също най-различни. Това вече са Sensei Armor и това. Тук може с SMS да ги закупите също. Така. Продължаваме с LARP Event. Мисля, че следващия епизод ще продължа с него, защото времето напредна. Аз имам само 10 минути да снимам. Надявам се да ви е харесал първи епизод. Гледайте и втория. Пишете в коментари какво мислите. Дали да продължавам да снимам в този сервер. И дали ви харесва да оцелявам тук. Ако не да намеря друг сервер, всичко това зависи от вас. От мен, довиждане и до скоро.